Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Deadcraft и с мен са... Олаф, Чичо И Metalize. Да, Аз и съм ние, Metalize. и ние ще снимаме геймплей на различни игри от Minecraft до Skyrim, от Skyrim до Dark Souls и всеки такива глупости. И така. Значи ще правим разни сървайвали, чаленджове, всичко. Предлагайте в коментарите, ако някой иска някаква игра да снимаме специално, просто пуснете коментарче и ние ще да, ние... я снимаме. Да. Какво друго? Следете канала за напреде, да не изпуснете там... По принцип е добре да се абонирате за нас, да следите какво става с нас по принцип. Между другото, това е третия опит да направим клипчето. Да, много фейл. Лига 4. Защото всички Което си е доказателство, че сме много лигави. Сега сме малко по-сериозни, защото Да. ще правим за пети път вече и Да, няма... знаете по принцип много ще се легаме, защото ние сме с такива по природа. Гледай го какво правиш, бе. Да, нашия Кой приятел се ще прави на направи на кокошка, бе? пилевце. Аз. Заградата в кокошката. Абе, дай да я убием направо, бе. Добре, дай си свършим интрото, после се... Стига, бе! Селеня. Добре, Опа, опа. защо лепна, бе? Ми не искам да ме убива, сложил съм с хубава броня. Добре, може би трябва да спираме клипа вече, или... Ами да, ще ме извините, че лепнах, обаче не искам да ме убият. Що стопвате се, бе? Абонирайте се за нас и приятно гледане на следващите на клипове. Чао! Да, чао и от мене. Виждане, ще се видим утре.